Е хилядолетен план, който се изпълнява от тези наднационални елити. Виждаме едно забързване, което все още не мога да отговоря защо е. Това забързване е с хоризонт 2030. Много от нещата на всички световни организации, респективно Америка, респективно националните елити, връзват голямото бързане с 300. Вероятно ще има а, някаква атака в а, киберпространството, която ще е обвързана с финансите, с световна криза. Тя ще е от а, някакъв терористичен агент, било то държава, било то групировка, създадена от а, тези наднационални елити. И при пускането на новия интернет ще ви кажат, за да няма терористи, за да няма фалшива информация, трябва да имате идентификация. В Европа вече имат портфела, той ще е и здравен паспорт, той ще ви бъде идентификация да влизате в интернет. И тогава ще се знае къде си ходил, какво си ходил, какво си чел и изкуственият интелект ще се занимава с теб. За миналата година в 1% от населението на земята са влезнали 3 четвърти от благата. Тоест 99% от хората са получили една четвърт от произведените блага на света. Това няма как да продължава. Светът върви точно на там. Върви на там, че хората ще се надигнат брутално да се разправят с такива неправди. Така че ние искаме да, да живееме в една свободна Европа, пак повтарям, с свободно движение на пари, стоки и хора, но с суверенни държави и с цялата си пастрота на Европа, което е уникалното нещо. Тази година е ключова с това, че 49% от държавите, т.е. половината държави в света, ще имат избори. Това е огромен а, брой държави за бързо пренасочване на а, всякакви тенденции в света. За Русия, не забравяйте, че вероятно това ще е последният мандат на Путин, че след този няма да се кандидатира. А, така че в един такъв свой последен мандат, т.е. с развързани ръце, да направи доста по-радикални промени, които до момента не е смел да направи, защото и той отговаря на определени вътрешни интереси. В САЩ изборите а, не могат да бъдат предсказани. Ако трябва с една дума да се каже, Тръмп ще спечели. Ние имаме един плюс, че ние сме много повече. Колкото по-добре сме информирани и се свържем един с друг, каквото и да правят от другата страна, няма да успеят. Здравейте, приятели! Вие сте със съвременните будители и днес сбъдваме още едно ваше желание – след миналото гостуване на Петър Клисаров и интересните неща, които той разказа, ни заляхте с призиви да го поканим пак, за да коментира актуалните събития и да даде своите прогнози и съвети за бъдещето. Щастлив съм, че днес той отново е при нас и ни е подготвил нова порция пробуждащи истини. За мен е удоволствие да ви представя Петър Клисаров. Здравейте, господин Клесаров! След миналото ви участие при нас имаше много силен и положителен отзвук. Хората ви харесват идеите, които представяте. Тази надежда, която внасяте в днешните времена, миналото интервю при нас, което направихте, направи над 120 000 показвания в двете части за около месец, което показва, че има голям интерес и много ви благодаря, че отново приехте поканата ни да гостувате. И аз благодаря. Радвам се, че канала ви се развива. Както казах и миналия път, альтернативните медии започват да стават много по-гледани и слушани. И за съжаление тази професия на журналистите да рапортуват новините и да дават две гледни точки, от които хората да си направят сами изводите, а не да им вменяват какво всъщност са видели, липсва на хората и те затова се Ориентират не към тези масови медии, а към подкасти, които имат съдържание и дават нещо на хората. Само като вметка ще ви кажа, че основните 156 медии в света си получават информацията за новините от 4 агенции, притежавани от наднационални елити, които подават през тези четири агенции на всички тези 156. Така че правете си сметка до, до каква степен тези така наречени корпоративни медии а, са абсолютно зависими от, от 4 души, 4 собственици на, на всичкото това нещо. Тоест, те опитват да монополизират достъпа до информация. Така, ето, това е централизирането. Децентрализирането е това, което правите вие. Каквото и да е, защото и да е, ще го правим. Споменавал съм преди, че много подкастери са имали проблеми с съветите, примерно, които дават някой от почва да им прави нещо, примерно, ако дават економически съвети или някой е помислил, че са му дали, вече всеки се извинява, не ви давам съвет и после дава съвети в подкаста. Има други подкастери, които попадат под нали, вълните на хейтерите, намират ги, гурят им къщите и колите, от този сорт неща. Аз в е, началото, може би преди 15 години, когато направих първия си подкаст, е, аз правих дисекция на новините, гледам новините, виждам 4-5 манипулативни изречения и обяснявам как ви манипулират, какво всъщност е старало, какво ви казват на вас. Това, което вие виждате в момента, когато е журналистическата част, то е аз върша работата на журналистите. Вие вършите работа на журналисти с това, което правите. Информирате хората по определен начин. За съжаление, така се измести света, но това е за добре, защото децентрализирахме това централизираното, което а, е много близко до диктатура и което винаги се намира някой, който да бие. При миналия ни разговор не остана достатъчно време да засегнем още една интересна тема. Това са така наречените 15-минутни градове, които са основна част от плана на Клаус Шваб. Те като идея звучат много добре на пръв поглед. Всичко, което ни е нужно да ни е наблизо, да не трябва да се бутаме в задръствания, да пътуваме по един час до работа. Къде обаче е уловката? За какво трябва да внимаваме? Мисля, че го споменах. Наднационалните елити, са направили тези международни структури. Тези международни структури финансират всякакви институти, които са тяхни. В тези институти се дават по-големи заплати и се привличат най-умните хора, но на тези най-умни хора им се дават задания върху които да пишат. И отново това са най-умните хора платени да свършат нещо, което е срещу хората в полза на наднационалните елити, но математиката пак не излиза. Защото хората са много повече. И целият умствен капацитет, дори и гений да има измежду тях, платени от елитите, не е повече от хората. Децентрализацията, комуникацията, разясняването, разбирането и решаването на проблемите. Тоест, ние имаме един плюс, че ние сме много повече. Колкото по-добре сме информирани и се свържем един с друг – Каквото и да правят от другата страна, няма да успеят. Защо се движат бавно нещата? Движат се бавно, за да не се случи а, така наречената а, революция на пичфоркарите. Пичфорк е на английски дървена вила с две вили. Това дето имаме за сеното, дето се събира. В Френската революция не са имали пари да купат хубави ножове, с които да режат главите на аристокрацията. И селените са излезнали с дървените вили да ги будат. Оттам произлиза този термин. Преди над 10 години имаше един милиардер, който е написал едно писмо To my fellows billionaires. До моите а, такива другари, образ доказано, милиардери. А, разликата става много огромна между богати и бедни. И ако ние не направим нещо да я намалим и те да живеят по-добре, те ще дойдат с вилите да ни будат. Пичворкър с Уилкам. Това са пичворкърите ще дойдат. За миналата година в един процент от населението на земята са влезнали 3 четвърти от благата. Тоест 99% от хората са получили една четвърт от произведените блага на света. Това няма как да продължава. Споменавал съм го, много набързо, ще го повторя: когато Рокфелер обявява 250 милиона пари, при положение, че общите пари в Америка са 500 милиона, Конгресът казва един момент: чакайте, дайте да направим закон, и това никога да не се повтаря. Тогава те правят фундациите, и през фундациите се измъкват и продължават да правят това нещо. Това нещо, акумулирано е във времето, довежда до тази ситуация, която умните хора в Америка по това време са искали да спрат. Светът върви точно на там. Върви на там, че хората ще се надигнат брутално да се разправят с такива неправди. Виждаме едно забързване, което все още не мога да отговоря защо е. Това забързване е с Хоризонт 2030. Много от нещата на всички световни организации, респективно Америка, респективно националните елити, връзват голямото бързане с 30-та, като за съжаление за нашите зрители, се връзва и с 50 Тоест, една част от сега живите няма да са живи 50-та, други ще сме доста възрастни, ако сме живи тогава. Ето ви го как а, се манипулира, ако не мине това, как да мине на следващата вълна. Ако не мине на нея, бъдете сигурни, че имат таен план 70-та и 100-та. Бъдете сигурен в това нещо. Това е хилядолетен план, който се изпълнява от тези наднационални елити. Просто играта е, когато някой стане а, много нагъл, а, му режат главата. В случая а, са разбрали, че трябва да са скрити и да управляват без да са царе, без да са министър председатели без да са някакви световни лидери, а да управляват отзад със семействата си, а те да инсталират тези въпросни хора. Така че борбата е много трудна с това, което ни се очертава, но тази децентрализация информация е много добра. Тук идва проблема как ще спрат това нещо. Или ще се опитат да го спрат. Вероятно ще има а, някаква атака в киберпространството, която ще е обвързана с финансите, с световна криза. Тя ще е от а, някакъв терористичен агент, било то държава, било то групировка. Създадена от тези наднационални елити. И припускането на новия интернет ще ви кажат, за да няма терористи, за да няма фалшива информация, ще трябва да имате идентификация. В Европа вече имат портфела. Той ще е и здравен паспорт. Той ще ви бъде идентификация да влизате в интернет. И тогава ще се знае къде си ходил, какво си ходил, какво си чел и изкуственият интелект ще се занимава с теб. Дълго предисловие за 15-минутните градове. За да объркат хубаво хората, има и друго наименование 20-минутни квартали. 20 neighborhood. Това е едно и също нещо. Това, което става в момента е, че банките притежават през заемите за имотите, Реално имотите. Когато банките фалират, някой ще откупи дълга на банките, респективно ще откупи вашия заем към банката и ще стане собственик на вашия на имот. Това, комбинирано с това, което ви казах преди малко за интернет и всички тези неща, ще доведе до това, което те желаят хората да не притежават имоти и нищо и да са щастливи, защото им се дава нещо. Не искам да се превръщам в плашач, в а, апокалиптик, каквито са Вацев, в едно отношение професор Ивохристов, Боянчуков. Това са хора, които излизат и ти дават само мрачни сценарии и не ти дават възможността за решаването. А, трябва да се дават решения. В платформата сме, на партията сме дали на 300 страници решенията за България какви са. И тук идват хората. Хората не трябва да се оплакват, а трябва да почнат да действат. Озлобяването, агресията не вършат работа. Затова и някои партии, дето се мислят, че ще управляват някога България, Нямат успехи, защото те говорят само негативно, само агресивно, само заплашително. Не дават решение как нещо да се реши. Ще ви дам един пресен пример. Някакъв човек, праща ми вчера в, в, в месенджер съобщение, първо три страници, за съжаление, глупости. На правилната основа. Да, трябва обединение, да, трябва един лидер, но основно глупости в писмото. И го бил давал на някакъв наш журналист, му дава списък с 30 души, между които и аз, които трябва да се канат, за да се промотират. Така решил човек да го прави, но с груп тон, с агресивен тон, с обиден тон. Говорим и на малко име, говорим и на ти, с някои некоректни неща. Аз просто му написах, не мога да отворя имейла, после ми го прати и го отворих, затова знам какво пише вътре. Не мога да отворя прикачения файл, и ми е странно, познаваме ли се от някъде, че ми говорите Махаленски, сега сме на нъга в кръчмата. Той много се обидел от това, нещо. прикачил ми писмото, изчето го цялото, седнах и тая сутрин 20 минути му отговарях. Идиота ме блокирал. И това не е обидно. Човека си е прост и е идиот, защото не може да разбере, че по този агресивен начин няма как да ти прочитат хората писмото и да ти обърнат внимание. Трябва да имаш методика, образование, опит, визионерство, за да предложиш какво да направиш. А не само да лаяш едни и същи мантри от телевизията. И това завърших, че хората не му отговарят на писмото, точно заради този мотон. Ето тези агресивни неща не вършат работа. Те трябва да, хората да разберат, че трябва да вземат в собствени ръце отговорността. След като системата, в която работим, е делегиране на права, вие трябва да сте активни и да делегирате права на някой. Не срещу някой. Не за някой, който вика, аз съм единствения и срещу всички и в същото време не дава никакви решения. Колко от политиците ви дават решения? Ай, ще взимаме заеме, ще плащаме социални неща. До кога така? Докато ни направите Гърция, защо искат да влезем толкова в еврозоната? За да вземат тия 70 милиарда, от тях поне 50 ще се разпарчетосват. После от е, този човек, който стопроцентово е вреден за България и за финансовата система, финансовият ни министр в момента, знаете ли какво ще му дават 50 милиарда евро да раздава? Ще бие Бойко за 5 месеца. Бойко ги събира неговите милиарди 12 години той ще ги събере за една година по 10. Ето това трябва да се събудат българите и да излезнат и на европейските избори, и на това, ако има предсрочни. А още нещо, вижте, с риск да се каже, че провокирам насилие. Хората трябва да излезат по улицата и да не ги оставят да правят ново правителство с Габриел. Ако този, за който никой не е гласувал Денков, е министър-председател в момента и е вреден суросоид мишка, това другото, което сега ще се гласува за него, да стане министър председател за който никой не е гласувал, е още по-вредно. Защото той е бюрократична европейска мишка. И ще направи още по-големи бели, отколкото този за момента прави неопитен. Тя е доста по-опитна от него. Е затова е важно да не се допускат тия хора и да бъдат изкарани най-бързо. Политиците трябва да се занимават с това, да изслушат анализите на експертите и възоснова на тях да имат уменията да направят правилния избор за държавата, да предвидат на къде върви света, за да позиционират държавата в това, че да иде там, където трябва да иде. В това положение има да се учиме много от, и от Китай, и от Русия. Веднага ще поскочат някои хора, но системата с 4 годишното управление е измислица на наднационалните елити. Корупцията е измислена от наднационалните елити. Давам ти 4 години, ако ми вършиш работа, преизбирате. Ако не ми вършиш работа, те махам, слагам друг. Какво е корупцията? Корупцията е инструмент за контрол. Давам ви първо власт. Вкарвам ви в корупционни схеми. Давам ти заем, ти от него ще откраднеш 30%, при бойко се стигаше и до 70%. Ние знаем, че крадеш, държимете се с откраднатото от тебе, почваш да ни слушаш. Ето това е неработещата система на представителната демокрация. Затова нашия вариант на пряката демокрация за момента дава единственото решение на това, което виждаме. Покажете ми друго, покажете ми някъде в света друго предложение, ще се съобразя с него. Ако е по-добро, вероятно ще заимстваме нещо от него. Ако е сто пъти по-добро, ще работиме за него. Ние сме седнали, 10 години сме работили по това нещо, намерили сме решения на тези въпроси. Да дойде някой да ме обори в дебат, защо това, което предлагам, няма да работи. Да видиме как ще стане. Така че, е, оказва се, че е, за да се развива добре една държава, и го виждаме и с Унгария, трябва поне два мандата да изкараш три. Защо трябва да сменяш един човек, ако той върши работата и то достатъчно добре? Защо трябва да сложиш лимит на кмето или на общински народни представители за едно или за две народни събрани? В предишни мои изказвания съм казал, че може би идеята за два мандата е добра, но тя е добра при положение, че сме в варианта на наднационални елити, инсталиращи тези глави на държави. В другия вариант, когато имаш пряка демокрация и няма нужда да чакаш 4 години, за да махнеш някой, а ти хората го избираш и го контролираш, а не националните елити, когато националните елити ти инсталират някой, ти просто го махаш и той не може да се върне. Махаш, не може да се върне. Махаш, не може да се върне. Вие правите много хубава дисекция наистина на актуалните събития, давате един прочит между редовете, какво не ни казват, но се случва. Може ли да кажете през вашата призма как започна 2024 в България и по света и какво веща е тя? Все още сме в началото, първите 10 дена, две седмици. А, така че как започна? За мен е а, тази цялата история с многото празници, като почнем от 20 декември и стигнем до 15 януари с всичките именни дни. Да, те трябва да се празнуват, но тия пиянски истории, ядене и пиене не, са, не ми допадат на мене много. А, но пак всичко е двупосочно. Както казвам, че не може такива дълги вакансии да има, не може и юли-август да затваряме държавата и строителството, както правят италянците. Аз смятам, че бизнесът трябва да бъде оставен да работи колкото иска, както иска. 6 дена в седмицата, ако иска 7 дена в седмицата. Но държавата тук идва за да регулира някои неща. Смятам, че администрацията трябва да започва в понеделник на обед и да завършва в петък на обед. Но също така, примера с Австрия е много хубав, който в неделя моловете не могат да работят. Само ако си собственик на магазина, може да продаваш в неделя, не може, ако си наймен работник, да продаваш и затова моловете са затворени. Какво правят хората, като знаят, че моловете са затворени? Още в петък се изнасят всички от големите градове и отиват по малките градове, където на фермерите е предоставена възможността да си продават стоката с намалени и безданъци, даже в някои случаи. И по този начин децентрализират от това да вкараме хората в този затвор градски и в моловете да ходят да купуват лъскави работи, които някой ни налага, да се върнат сред природата, да карат ски бягане, да карат кънки, да ядат пресна храна, допълнителен доход идва освен продажбата на стоките и от спането, т.е. много фермери започват да правят или стай за гости, или в селото хотелчето се напълва. Т.е. чудиш се как в едно село има две-три хотелчета. Ами има, защото там спът хората, които после се разхождат, които после ядат тази чиста храна, пият тези хубави вина. Който е ходил в Австрия, знае, че те си ядат предимно собствено месо и пият предимно Собствено вино. Така. Но на вашия въпрос. Тази година е ключова с това, че 49% от държавите, т.е. половината държави в света, ще имат избори. Това е огромен а, брой държави за бързо пренасочване на а, всякакви тенденции в света. Смятам, че термина, който се налага от а, тези четири агенции, които. През своите 156 масови медии обучват хората. Това, което се говори за навлизането на национализма в управлението на държавите, трябва да бъде обяснено отново на хората. Едно е национализъм, друго е суверенитет на една държава. Всички политически партии трябва да защитават националните интереси. Тоест, те са. Патриотични или национални партии, защото трябва да гледат националния интерес на една държава. Те трябва да гледат интереса на българите. И всеки, респективно, на своята държава. А, това, за което ние говорим, защото за нас това е даденост. Българска партия гледаш български интерес, национални интерес. Значи ли това, че си националист, защото гледаш национални интерес? Не. Този термин е нарочно пробутван и толкова хиляди пъти. Повтарян като гебел с лъжата се, повтаря, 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 че тя става една мантра, която автоматично казваме, без да мислиме, какво означава национализъм. Ние говориме за а, държави, които искат да се освободят от а, глобалното влияние през правителства, през НПО- през банки на националните елити и искат да си станат суверенни държави. А, с навлизането на партии, които гледат националните интереси и искат суверенитет за своите държави, и картинката в Европейския съюз ще се промени и в света. Много е важно за Тайван, защото има начин там да се преобърнат нещата безкръвно. Ако не се преобърнат по нормален начин, а има такива индикации, че. Ще се гласува в полза на това да се работи с Китай и да се обединят, а не да се води война и да се служат имперските интереси, какво да правят. Там ще стане безкръвно, както стана с Крим. И дано така да стане. Но Китай се е подготвил, ако не стане по този начин, да стане по друг. Да, там има фабрики за чипове и за нали, полупроводници. Имаше идеи, когато Нанси Пелоси ходеше там, как да изнесат фабриките от Тайван в Америка. Но ето това пак ви показва. Нали? Рано или късно ще ви нападне Китай и по-добре почнете да си пренасете фабриките, защото много хора не знаят, че там почват от предучилищна възраст да учат децата как да се произвеждат тези семикондактор с чиповете. Тоест, това нещо се учи. В предучилищна, училищна, гимназиална, висше образование и тогава се влиза в тези фабрики да се работи. Това е една дългогодишна политика, която почти няма равни от Тайван. Това, което се говореше, че Китай няма да може да навакса и че ще им слагат двето на тях и на Русия, че слагат вето нали, за електрониката, пълни глупости. Платките са платки, това, че се правят на нано размери, е просто технология, която се въвежда и се оказа, че китайците могат да произвеждат за момента най-малкия размер, да не цитирам точно нанометрите, но най-малкото възможно. И то с машини, закупени от Холандия, от цял свят, прибрали са си ги и са ги прибрали преди да им наложат е, забраните и ветото. Тоест, умни хора са казали, вижте, тия ни подготвят еди си какво си, вижте какво правят на Русия, ако почнат да го правят на нас, трябва да внимаваме. Над 30% от държавите по света имат всякакви санкции от Америка. Това нормално ли е според вас? Венецуела, Иран, Русия, Китай, просто немислими неща. Всичко това ще се промени. Та... Това са важните неща, които в тази година ще се случат. Тук идва и местото на България. И от буквално първия ден след изборите за общински съвети и кметове, аз обявих нашата предизборна кампания за евроизбори и ще използвам вашия ефир. Много е важно да влезем в Европейския съюз. Не можем да направим много но можем да си поставим условията и да информираме българите. Тоест ще дадеме на хората реалната картинка какво става вътре. Как се промиват мозъците на младите. И там имаше тенденция да се канат инфлуенсъри, млади, които са много силни в Фейсбук и в интернет, за да може да канат ги на гости. Виж, някой ти се обажда и ти каза, заповядай, платен ти е билета, хотела, три дена ще разхождаш, ние ще ви водим кой ще каже не на такова предложение. Само, че като отидат там, почват да ги обучват. Това може да кажете, това не може да кажете. Ама тук не снимайте празните банки. Ама не снимайте еди какво си. Е, тия всички неща ще ги извадим. По-важното е, че ще трябва да бъде обяснено от трибуната на тези хора, че страна като България не желая да се включи в федерална Европа, където няма да има граница и няма да има държави, а ще имаме щати. Тоест България ще стане един от 27, тогава ще са вероятно 30 европейски щати. Да, с някакво местно самоуправление, но под бутуша на Европейската комисия, която никой не избира. Тоест ние искаме да не да се бориме, а да заявиме, че ако се стигне до федерална държава европейска, ние ще направим референдум в България и е почти сигурно, че този референдум ще каже, че не иска федерализация. Защото тези, които са отломките и остатъците от така наречените демократични сили в България, които излъгаха хората и ни докараха до това състояние, в което сме, са много малко. 60-70% за тези, които са отвратени и не гласуват, като прибавиме от другите проценти някакъв малък процент от другите партии, 80% вероятно ще кажат, че не искат. Това автоматично означава излизане от Европейския съюз, защото той върви по пътя на федерализацията. Нашето предложение е следното. Ние трябва да сложим една граница, каквато е в момента, и да се приемат само държави, които са готови економически, а не по политически причини това, което в момента се предлага за Молдова, за Украина, за Грузия и за Босна и Херцеговина. Босна и Херцеговина може би е готова. Но Украина не се знае ще има ли като държава когато трябва да се приема. Молдова има проблема с Приднестровието. Не се знае руско ли или е молдовско. А, също така, ако Украина няма Приднестровието, вероятно ще се прикрепи към Руската федерация. Но това не е толкова големия проблем. Той е непреодолимия проблем. Но другият е, че Молдова е... Не по-малко корумпирана, отколкото е украинската държава и беше украинската държава. Тоест, .е. думите на Шолц и на Бербок Европа трябва да се разшири. Обаче по тези условия не може да се разширим, трябва да променим условията. Първото му условие, което никога не сте питали никой отпада, а същевременно с това правилата, които искат да променят и ще ги променят от сега до изборите, да не се гласува с пълен консенсус на всички държави, а да са по-малко. Отделно от това, новите да може да нямат еврокомисари и тези, които в момента ги имаме, заради Орбан и заради това, което стана в Словения, да, да може да не, първо да не се приема с пълно мнозинство каквото се решава в Европейския съюз, но второ да се намалят комисарите на 15. Намалят ли ги на 15 и няма ли това условие всички да са за, за да стане, автоматично ние отиваме на това, че 8 души взимат решението за Европейския съюз. Защото 15-8, като кажат нещо, то става. Ако това нещо го прокарат и то беше извадено от полски е, евродепутати, извинявам се и Польша, нали трябва да се прибави към Унгария, към Словения, ако това нещо стане, когато ние отидеме там, те ще ни кажат, ама това са условията, по тях трябва да работите. Не, извинявайте. Нито ви искаме тия условия, нито искаме да ставаме федерация, заден двор, щат на Европейския съюз. Ние искаме да сме в момента колкото сме, да сложим външна граница, да нямаме вътрешни граници, никакви, да имаме свободно движение на пари, стоки и хора, но държавите да си взимат самостоятелни решения спрямо собственото си законодателство, да няма квоти налагани от Централна комисия, която никой не избира, а вътрешно се посочва кой да е и с механизми се насочва така да изберат който е най-вършещ работа на националните елити. И по този начин утре да ни казват това може, това не може. Така че ние искаме да живееме в една свободна Европа, пак повтарям, с свободно движение на пари, стоки и хора, но с суверенни държави и с цялата си пастрота на Европа, което е уникалното нещо. Искам, когато ида в Италия, да ям италиански храни. Искам да се обличам с италиански дрехи. Когато ида във Франция, искам да ям френски храни. Като ида в Швейцария, да ям швейцарски храни и да карамски, Да пия техните билки и чайла. И това искам. Значи не можете вие от Европа да ми казвате аз какво мога да произвеждам в България или не мога. Защото по. Изключваме, Швейцария не е в Европейския съюз, но това е друга тема. Разбрахте ме какво искам да кажа. А, значи по селцата как е възможно малки производители, възрастни пенсионери да продават, а в България да, да не се толерира това нещо и да им пускаме циганите да им ограбват градинките или какво ли още не е, и да нямат възможност да продават в платформата за Софийските избори, съвсем ясно бяхме казали, че пазарите в София ще станат образцови с парко места, ще имат преимущество производителите, а не прекупвачите, т.е. различни тарифи за тези хора, като ще бъде абсолютно безплатно за а, пенсионери и хора в неравностойно положение. Т.е. отиваш там, продаваш си, няма такса за теб, просто защото си пенсионер. Точка по въпроса. Но трябва да все пак да се знае, че ти си го произвела, не си прекупвач на някой друг. Има начини как това да се разбере и тия дребни хитрости няма да работят. А, така че това е нещото, което е важно за европейските ли избори, и можем да кажем за, за нея. А нека да споменем и другите важни избори, които предстоят в края на тази година, тези в САЩ. Не само в САЩ, първо, в Русия имаме избори, после имаме в САЩ. В САЩ изборите а, не могат да бъдат предсказани. Ако трябва с една дума да се каже, Тръмп ще спечели. Но видяхме какво му направиха в два щата. Да не можеш да го сложиш на изборната бюлетина. За момента още не е фатално, защото тези щати не са толкова големи. Но ако още един щат направи това нещо, вече математически не може да. Спе, дори да спечели във всичките други щати, тези три правят математически така невъзможно, че той да бъде избран. Тоест, това е единия начин. Двете решения на отделните щати ще отидат във Върховния им съд, за да видим какво ще стане и ще видим колко им е съдебната система демократична или честна или каквато би трябвало или е отново корумпирана и подкупена и подвластна на определени елити. Ако все пак го допуснат, има и други варианти. Могат да направят е, гражданска война. Могат да го убият. Вероятно ще направят нещо, с което да го спрат. Но ако не го спрат, вероятно той ще бъде избран. Ако мислите, че това ще промени нещо, няма да промени нищо. Значи, той също представлява елитите. Да, той е доста по-различен. Да, на много елити ще им се объркат кашите, но генералната политика остава същата. Значи, неща, които са били преди него, да, някои смени, но генералната политика продължи. Байден дойде, каза, че ще смени много неща. Нищо не е сменил от нещата, които е направил той. Това какво ви показва? Че не зависи от президента всичко до това, за което се говори. Предизборни кампании. А, но това е една част от общата промяна, за която ви казах, половината свят за Русия, не забравяйте, че вероятно това ще е последния мандат на Путин, че след този няма да се кандидатира, така че в един такъв свой последен мандат той е с развързани ръце да направи доста по-радикални промени, които до момента не е смел да направи, защото и той отговаря на определени вътрешни интереси при положение, че няма да се кандидатира, че няма да бъде преизбиран, винаги последния мандат на един такъв политик му развързва ръцете да направи неща, които са добре за хората и които са по-радикални. Говоря тук за петата и за шестата колона, която редко се споменава в България. А вие виждате ли връзка между Путин и глобалистите, защото по време на така наречената пандемия той действаше както всички останали? Вижте, има определени световни процеси, които не могат да се избегнат. Тенденции. Можеш в даден канал да се движиш в дадена посока или да си абсолютно в края, или да си последен, или ако си много хитър, лекичко да излезеш от него. Но, генерално, не можеш да не вървиш тази тенденция. От това, което се причини по време на тази така наречена пандемия, умряха хора. Очевидно умряха хора значи това е нещо. Дали е било изкуствено, дали са имали някакъв антидот, дали е имало лекарство, дали е някакъв тест. Времето и историята ще покаже. Особено в България хората са убедени, че това нещо е изкуствено, причинено и както виждате 80% не са вакцинирани. Вътрешното чувство за самосъхранение е най-силното. При опасност има два варианта. Fight or flight в случая българите от цяла Европа и Америка, които не искаха с много добра работа, примерно, не искаха да бъдат вакцинирани, защото е задължително, си напуснаха работа и някои от тях се прибраха. Мене лично са ме питали не едно семейство, къде да купат имот, как да се върнат, колите, какво да ги правят, мебелите, какво да правят. Продадаха си къщите за по милион-два, защото това са цените в момента от Ватокяна на една обикновена 4 стайна къща а, и купиха си имоти и някои се прибрах. Проблема е с децата. Децата остават там, децата е са с леко промити мозъци, защото все пак колкото е едно добро семейство да се грижи за разбирането на децата си правилното, а, в училището им промиват мозъците, в гимназията им промиват мозъците. Децата искат да принадлежат към групата, в която са, и почват да не споделят това, на което родителите им с инстинкта си български ги учат. Така че има доста деца, които а, се правят, че слушат родителите си, но всъщност си правят каквото искат, а, за да могат да се впишат в обществото, в което растат и живеят. Това е много неприятно нещо. А, но има пък будни умни деца, които. Даже аз познавам мои приятели децата, които намериха начин да се върнат в България и си движат американския бизнес от България. На мой приятел детето си купи там за 6-700 хиляди долара апартамент. Тук си взема къща пет пъти по-голяма, с двор чиста за 250 хиляди долара. Разбирате разликата. Къде искаш да живееш? В една кутийка за врян някъде там и да работиш от компютъра си или искаш да си в една хубава къща в България, където доматите са сладки, а не са пластмасови и където, знаете, все пак се живее доста по-добре тук, отколкото на Запад, ако имаш и нормални доходи. Но на въпроса ви, който така преди малко казахте, а, за не прави ли Русия същото? Да, прави същото, но по различен начин. Знаеме, че тази финансова система ще се срути, и тези, които управляват, го знаят и подготвят вариантите. Умните хора в Русия, в Китай, в Индия, в Иран, в Саудитска Аравия, в Обединените арабски емирства, както виждаме и в Африка, и в Бразилия. Виждате, пет нови държави имаме в момента в Брикс, но това е нали, друга тема. А, тези хора, виждайки, че измислените фиатни пари, доларите ще, не могат повече да работят и ще се срутат, си правят паралелна система. И е хубаво хората да правят едно разграничаване за пари за разплащане и пари за резервна валута. Тоест, .е. долара в момента е тази валута. Но за да стане друга валута, да я измести и да стане резервна, трябва да имаме първо разплащателните неща. Това прави банката на БРИКС. Да, то е подобно на това, което имаме до сега, но е с малки изменения. Ако до сегашния Международен валутен фонд идва и ти казва, условията се поставят от тези, които дават най-много пари в Международния валутен фонд, тире Америка, значи ако Америка иска нещо, за да вземеш пари от Международния валутен фонд, трябва да спазваш изискванията на Америка. Направете си закони да може да се женят мъже с мъже, жени с жени, напред си 3, 4, 5-6 пол, свалете един кой си паметник, не дейте развива ядрена енергетика, затворете си мините с уран, нарежете си малките реактори. Т.е. всичко това става през заеми. За да ви дам заема, трябва да направиш това. Нашите политици заземат да заемите да могат да ги харчат и да си ги правлят техните семейства. Се съгласяват на всички тези неща. Това, което прави от друга страна Китай и този принцип е пренесен в банката на Брикс, която се управлява от Дилма Русев, това е предишната президентка на Бразилия, е по друг начин. Значи да, даваме ти заем, но той трябва да има економически а, ползи от него, които да гарантират, че ще изкарва пари и ще може да връща заем. И не поставят условия. Да, има естествено залози, нали? това, което се тръби от тия основни медии по света, а, че това е начин <coughs>, Китай да взима, примерно пристанища за 100 години на концесия, да стават реално китайски, да може да си вкарва китайски кораби в тях. А, да, има го този момент с определени места, но като цяло намерението е различно. Не да извиват ръцете и да изнудват, а да направят инфраструктура, която да може да движи стоките от Китай към целия свят. Тоест, отново ви връщам на стратегията на Китай. Ние искаме да, да работиме с Тайван, мирно да се обединиме, а не да влезнеме, да ви избиеме една част от населението и пак да станете наши. Защото хората трябва да влезат в историята и да гледат как въобще е станал Тайван. Как Чан Хайши се изнесъл с златото на Китай – в Тайван е казал, това е истинския Китай, вие не сте Китай, след което това злато някак си през Барух отишло в Америка. А никой не говори за тия неща. А това си е история и доказуем. Значи, след като си обявил, че Тайван е истинския Китай, сега какво ми обясняваш, че е различна държава? Тези неща, за, за които говориме, рано или късно ще бъдат изправени. Пак частично се връщам към един от вашите въпроси. Защо Путин така направи с определени неща, с там, карантините и с covid Защото все пак трябва да вървиш в едни общоприяти рамки. Не може да си срещу. И не може да направиш промяна от днеска за утре. Тя става постепен. Тази промяна в нашия модел на пряка демокрация е постепенна и не е насилствена. Но виждам все повече и повече в писмата до мене, озверели хора, които искат чрез насилие да а, свършат нещо. Да си мислят хубаво тези, които крадат в момента и изнасилват българския народ. Какво ще им се случи и кога? Нека да се спреми на нещо съвсем актуално сатресенията в ДПС. Преди няколко дни Доган пусна едно отворено писмо. Може ли да кажете няколко думи за него и какво пишеше между редовете? Като изключиме според мен е неразбиранията и противоречията и дебелочието и наглоста. Първопеевски да ми си говори, че е феномен, после, че е технократ. А, технократските правителства са изключително вредни за националните интереси на една държава и за суверенитета. Това са хора, които имат някаква експертиза в нещо, но нямат общите знания за да управляват една държава или едно, един министерски съвет. Тоест, тези глупости три парламента не ходил на работа, сега решил да ходи и станал най-активния за 6 месеца и станал феномен. Друга глупост имаше, аз се уединих тук, за да осмисля процесите. Какво точно си се уединил? Ти си уединен от години наред. Процесите от писмото ти сега почнаха да текат. 75% от структурите не одобряват Певски да стане председател на партията. То не защото не е етнически мусилманин, а просто защото е пеевски. И защото е олицтворение на корупцията и на а, непочетенното и нечистото в България. Доган е същото. Той е човека, който направи този термин обрачи от фирми той е този, който е източвал България, а сега Пеевски му е източил на него и затова е зависим от Пеевски, защото вероятно Пеевски му управлява фирмите. Без да мога да го докажа, съм чувал от хора в правните среди, че определени кантори, говориме за юридически изчетоводни, управляват около 1000 фирми, които Пеевски контролира. Вие нямате възможност да помните до хиляда имената на фирмите, камо ли да знаете за какво става дума. Но Певски е доказал, че е добър в източването на такива неща и ако Доган му е дал доверие, Доган в момента е зависим от него и затова вътре в писмото казва, че избори се правят с пари. Да. Един път бяхме корпорация, докато източвахме. Сега като съм източен и съм като Венелин Петков свърлен от телевизията, т.е без пари за да движа изборите и да купувам гласове, трябва да се работи с тях. Ама не може да е само така, трябва да е и иначе. За мен това е началото на края на ДПС като такова. Най-важното нещо от писмото е, че Доган се преориентира от това, което Пески говори за да си спаси кожата от Магницки да прави там нещо, да си мечтая, че ще става министр-председател, дори временен някъде, Uh, той говори за евроатлантически ценности. Няма един журналист да му каже, господин Пески, може ли да ми обясните какви са евроатлантическите ценности, да видим каква глупост ще изтърси? Uh, той Доган му казва на него и въобще на политиците в България, че явно нещо друго става с войната в Украина, явно нещо друго става със световния процес. И uh, това, за което се говори евроатлантически ценности, няма да е печелившо, че светът ще е многополюсен, това няма да продължи вече и че ние трябва едва ли не да се преориентира. Отново се опитва да се завре в още малко години, да, да му се случи думата от Сарайта. Образът, който му е създаден, на много умен човек, на чел много книги, на... винаги говорил за вуалирано и трябвало да подразбира, защото така му било патоса и говора. Мене Кажи го ясно на хората да разберат. Кажи го ясно на тия по-простите, които са от вашите мълцинства и не разбират, на прости думи. Що им се правиш на умен? По-добре ли живеят масиоманите в България, откакто ДПС управлява и им обещава светлина на края на тунела? Една малка класа, тези, които взимат много пари около Дуган и ако не слушат, ги махат или ги самоубиват в сарайта. И една малка група чисти, които държи, които не са отцапани от корупция, но те са тежко платени от Доган за образование, вкарани в Европейски съюзи, образовани и с опит, но тези хора, тъй като идват от това мръсно место, от са крадени пари от хората и с тези пари са образовани, няма да бъдат допуснати от българите да управляват България. Колкото и да му се мечтае на Доган. Той имаше едни думи, българина не е дорасъл ДПС да ги управлява. Това са, цитирам Доган не, не е дорасъл. Българина те е надрасъл. Ти си мечта и в сараите дам, че някога ще управлява ДПС. Никога няма да управлява ДПС. Само е така зад колисно, през начина по който го правят. Могат да се завърт малко някъде. Това мога да кажа за писмото. Много ви благодаря за цялата тази храна за размисъл, която отново дадохте на нашите зрители. Ще се радвам и в бъдеще да бъдете тук да коментирате актуалните събития. С удоволствие. Приятели, пишете ни в коментарите дали ви е харесало това видео и какви други теми и гости бихте искали да ви представим скоро. Благодарим ви и до нови срещи!